Европейската комисия представи своите идеи за изпълнението на зелената сделка, които обхващат широк кръг от дейности и сектори. Политиките се занимават с повечето големи източници на парникови емисии, включително електроцентрали, автомобили, самолети, фабрики, отопляването на домовете и домакинствата на хората. Взети заедно темата за цел да намалят нетните емисии на парникови газове с 55% от нивата от 1990 година до 2030 година и постепенно да се стигне до нетни нулеви емисии до 2050 година. Повече за зелената сделка, за политиките и за ролята на България, както и за това как страната ни изпълнява поставените цели, коментираме в следващите минути с евродепутата Петър Витанов. Здравейте и добре дошли, господин Витанов. Здравейте. Изпълнението на политиките няма да бъде лесно, но пък пред Европа няма друг избор. Това е заявил председателят на Европейската комисия Франс Тимерманс. Реалистични ли са целите, които се поставят пред изпълнението на зелената сделка? Предстои да видим. Вижте, новите политики, те всъщност не са и толкова нови на Европейската комисия, приоритизират зелените, климатичните, екологичните политики. Голямата цел е да живеем в един въглеродно неутрален континент към 2050 година с една междинна цел – намаляване на въглеродните емисии с 55% до 2030 година. И вие сте права, онзи ден имаше предложение от страна на комисията, един пакет от законодателни предложения, които в крайна сметка да материализират тези политики. Те първо предстои да бъдат обсъждани на ниво Европейски парламент, на ниво Европейски съвет и да видим кои от тях и в какъв вид ще бъдат приети. Като целта е, в крайна сметка, да подготвим бизнеса, обществото, хората за тази необратима промяна, тази икономическа трансформация. И затова тук не може да казваме дали ни харесва или не ни харесва. Това няма абсолютно никакво значение, защото това е пътя, по който Европейския съюз върви. И ние, ако искаме да... Ние вече сме доста изостанали, но ако искаме да наваксаме изоставането, трябва да се възползваме от всички тези средства, които са отделени за реализацията на зелената сделка. Иначе по същество можем да говорим и за параметрите, и за целите, които си поставя Европейската комисия, и евентуално да видим ние по какъв начин може да се вместим в тях. Казвате, че изоставаме, в какво отношение имаме да наваксваме и какви политики следва България в реализирането на целите на зелената сделка? Ние изоставаме страшно много, защото тая икономическа трансформация се случва през енергийната трансформация. За да имаме зелени енергийни източници или неконвенционални енергийни източници, Европа се подготвя за този момент 15 години. Още през 2005 година бяха въведени търговията с емисии. Много държави замениха въглишните си централи през годините. Постепенно, поетапно замениха ги с заместващи мощности. Било то водородни, било то възобновяеми енергийни източници. Отварям скобата. За първ път 2019 година възобновяемите енергийни източници в Европа дават по-голям дял от енергията, отколкото изкупните горива. 38 на 37%. Други пък държави успяха да дерогират, да оставят въглишните си централи до 2038, трети до 2050 година. Тоест, всяка една от държавите членки се подготви за един постепенен и плавен енергиен преход. Ние сме изостанали, защото, извиняйте, ама 13 години след като управляват едни юнаци, ние не знаем какво ще се случи с ТЕЦа, с въглишните централи, с миньорите. Затова казвам, че сме изостанали. От тук нататък би следвало да наваксаме изостанането. Макар че, ето сега имаме нов победител на изборите, който представи своите приоритети. Екологичните, зелените, климатичните политики не са сред тях. Нямаше предложение за Министерство на екологията, което е притеснително. Затова казвам, че ние, за да може да влезнем в икономическата трансформация, която ще се случи, повтарям, без значение, искаме или не искаме, ние трябва да вземем адекватни мерки. Защото целите, които си поставя Европейски съюз, са много амбициозни. Намаляване на, специално ако вземем транспорта, намаляване с 55% на въглеродните емисии от коли до 2030, намаляване с 50% на емисията от лекотоварни автомобили. Изцяло искат спиране на производството на двигатели с вътрешно горене след 2035 година. Влизането в търговията с емисии на транспорта от 2026 година. Всичко това създава огромни, огромни предизвикателства за страните членки, особено за страни като България, които тук социалното равнище е супер ниско. Трябва ли да определим крайна дата за излизането от въглишната индустрия?
Ами, България трябваше още към 2019 година да поиска дерогация, защото след 2025 година българската държава по европейските правила няма да може да финансира, няма да може да оказва държавна помощ на въглищните централи. И те трябва да работят на пазарен принцип, за да могат да продължат да функционират. Добре де, ама те не могат да работят на пазарен принцип, тъй като цената на въглеродните емисии е толкова висока, че в момента е над 60 евро на тон, което прави 1 киловатт час изключително скъп електроенергия. И на практика по-скъп от почти всички други източници на енергия. Тоест, на пазарен принцип не може да функционира. Изпуснали сме момента за дерогация, но дори да я има дерогацията, в един момент ще излезне по-скъпо, по-ефтино за държавата, просто да плаща заплати на едни хора, които не работят, отколкото да функционират централите. Затова ние трябва да се подготвим и да към този енергиен преход. Ако ме питате какво трябва да направим, може би това е по-важният въпрос, защото някой си беше заровил главата в пясъка и не направи нищо. Имаме няколко неща. Първо, заместващи мощности. Какви трябва да бъдат заместващите мощности? Ами ние смятаме, че атомната електроенергия, тя е една от най-чистите, една от най-сигурните, една от най-безопасните и би дала енергийна ефективност на страната. Изграждане на атомна електроцентрала. Второ, интегриране и либерализиране на енергийните пазари. Завършване на интерконекторите с Гърция. Трето, възобновяемите енергийни източници. По-висок дял на възобновяемите енергийни източници. Четвърто, нови технологии. Водород. Казват, че най-вероятно това ще е енергията на бъдещето. После, големия проблем на България е енергийната ефективност. Ние сме консуматори 6 пъти повече, отколкото страните от Западна Европа. Ние имаме огромен потенциал в намаляването на консумацията на енергия. Дигитализация и интеграция на електропреносните мрежи. Кумулативно всички тези мерки би следвало да дадат решението, от което всички се нуждаем. Темата за зелената сделка безспорно предстои да намери своето продължение. С вас обаче имаме и други акценти, които да дискутираме. От 1 юли действат и новите правила в Европейския съюз, вакцинационният сертификат, който дава възможност за улесняване на пътуванията. Връщаме ли се постепенно към нормалния си начин на живот, към това, което беше преди? Възстановява ли се Европа от COVID-пандемията? По мои наблюдения, защото летя са дрема по летищата всяка седмица, да, определено. Виждам, че има много съществен ръст на пътуващите, което е много важно, защото туризма дава 10% от брутния вътрешен продукт. Хората трябва да пътуват, хората трябва да могат да почиват, да оставят средства, да генерират приходи, за да може да функционира икономиката. 11% са заетите в сектора. Туризъм без транспорт не може. Затова вакцинационният сертификат сам по себе си беше нещо положително. Въпреки, че се чуваха сигнали, че той бил дискриминационен и нещо подобно, не. Аз смятам, че той е правилната мярка, за да се върнем към нормалността. Защо? Защото улеснява пътуването, защото го прави по-ефтино и защото го нормализира. Да, не може да сме сигурни, че няма да се пренася заразата, но може да сме сигурни, че много ефекта би бил много свит от пандемията, така че аз очаквам възстановяване на сектора към края на годината и към началото на следващата година. Разбира се, тук този индийски щам, Делта вариант е притеснителен. Виждаме проблеми в част от страните, така че очакваме есента в страни като България, най-вече като България, да имаме поредна вълна, поради една проста причина. Не сме се вакцинирали. На последно място сме. У нас все още се усеща скептицизъм към имунизацията. Липсва информационна кампания, която да предоставя ползите от вакцинацията. Може ли пък вакцинационният сертификат да се превърне в една мотивация повече хора да се имунизират? Може, защото ние обичаме да пътуваме в Гърция на море. И сега на хората ще им по-ефтино да отидат да си поставят вакцинацията, да имат вакцинационен сертификат, отколкото да плащат PCR тестове на цялото си семейство, като отидат в Гърция. Ето ви един начин, по който да мотивираме хората да се вакцинират. Вижте, за ситуацията в България по отношение на вакцинацията има много причини. Ако искате, може да ги изброим. Това, което се случва у нас, е обезпокоително. Ние сме на последно място по вакцинация. 17% бяха към края на миналата седмица вакцинирани. Втората най-слабо представила се държава е Румъния с 30%.
В Белгия, от която идвам, са над 60% вакцинирани с втора доза. Тоест те ще достигнат колективния имунитет от 70% преди края на юли. Защо се получава така? Според мен поради няколко причини. Първо, хаосът по вакцинацията в началото на годината. Второ, тогава, когато и знаете тези опашки, които наподобяваха опашки за банани от 80-те години. Второ, тогава, когато ваксините пристигнаха, имаше достатъчно, не се приоритизираха групите, възрастовите групи. Вакцинираше се урболешката. Извинявайте за израза, който баба ми използваш. Не се приоритизираха възрастовото население приоритетно. След това, недоверието, което беше изградено към властите, защото сутрин и вечер помните постоянните брифинги, пресконференции, които сутринта се казваше едно, вечерта друго, изградиха изцяло недоверие към властите и хората правиха точно обратното на това, което им казват. Четвърто, липсата на каквато и да било информационна кампания за ползите. Пето, безотговорността, включително и на някои медии, да канят хора, които така оспорват ползите от вакцинацията. И всичко това кумулативно доведе до този резултат, който трябва много бързо да бъде преодолян и в крайна сметка да стигнем европейските нива. Каквото и да си говорим, вакцината пази човешките животи. С всичките странични ефекти, които на ограничен брой от ползващите се случват, тя пази повече, отколкото липсата. И така че, според мен, българското правителство трябва много сериозно да увеличи усилията си. Дори да прави така, както правят редица западноевропейски държави. Да стимулира вакцинацията финансово, материално или, ако щете, да санкционира. Да, не е много популярно, обаче е важно за здравето на хората. Ето и с вас вече засегнахме това, че през есента ще си говорим за поредната вълна от коронавирус, за Делта варианта на COVID-19, който притесни и страните от Европа. Как обаче се подготвяме за тази вълна? У нас наблюдават ли се такива индикации, че се подготвяме за есента и ще има ли според вас и в Европа нови ограничения, нови мерки, които да бъдат също толкова строги, колкото бяха и през 2020 година? Толкова строги, колкото 2020 година, не. Защото, първо, голяма част от западноевропейските държави към началото на есента, когато времето се променя, те ще са достигнали колективния имунитет. Някои държави в момента обаче предприемат затягане на мерките. Повтарям, според мен в Западна Европа няма да се усети толкова силно следващата вълна, просто защото там ще бъде достигнат колективния имунитет. За страни като България обаче се опасявам, че ще имаме много висок процент новозаболели, респективно ще имаме висок процент на фаталните случаи. Затова просто трябва да наваксаме с вакцинационния план. И още един много важен въпрос, който касае човешкото здраве. Вие сте член на Комисията по обществено здраве. Да ни разкажете малко повече за усилията, които предприема Европейския съюз по отношение за овладяването на раковите заболявания и идеята за създаването на център за знания, който да контролира проучванията в тази област. По-отдалеч. След корона кризата стана ясно, че Европейския съюз трябва да има общи здравни политики, за да не се случва това, което се случи в началото на COVID-пандемията. За да имаме изграден Европейски здравен съюз, един от тези стълбове е синхронизираното лечение на тежки заболявания. Ракът е един от най-големия причинител на смърт. Най-големия в Европейския съюз на хората на 65 години. Това е изключително тежко заболяване, което, за съжаление, в страни от Източна Европа е много по-фатално поради няколко причини. Първо, заради в известна степен различното лечение, но най-вече заради липсата на профилактика, на временна профилактика и превенция. Затова този център, който е създаден, и тук бързам само да отворя една скоба, не е поредната бюрократична структура, тъй като той е онлайн център, има за цел да проследява, да показва последните тенденции в лечението на рака в Европейския съюз, да формира политики в лечението на онкологичните заболявания и най-вече аз като социалист ми е много важно да преодолява неравенствата в сферата на профилактиката и превенцията. Защото България, ако изостава някъде, то е в профилактиката и превенцията. Как тогава общата политика на Съюза би подобрила превенцията и лечението в България? С подобен център, когато се... ние не може да задължим. Европейския съюз
В сферата на здравеопазването националната държава има споделена компетенция. Т.е. всяка държава преценява какво и по какъв начин да, какво лечение да осигурява на своите граждани. Но чрез този център, когато имаме цялата налична информация за позитивните тенденции в лечението, смятам, че той може да бъде приложен за лечението на хората в България. Освен това, акцента, повтарям, потретвам, профилактика. Това, което липсва на българските граждани, е да си правят профилактични прегледи. Ами аз имам колеги, които са на моя възраст и които периодично вече от Западна Европа си коментираме. Те си правят ежегодни прегледи и в крайна сметка това е нещото, което спасява човешките животи. Не толкова лечението, макар че има и проблеми и в лечението. Специално ние се опитваме да улесним лечението в чужбина, тогава когато и да намалим бюрокрацията, тогава когато в съответната държава няма добрите, няма качествените възможности за лечение, да улесним този процес болни пациенти да намират най-подходящото лечение, пък макар то е по-скъпо в други страни. Ще следим и тази тема. Много благодаря за участието. Петър Витанов, евродепутат за зелената сделка, нейните цели и България в контекста на тяхното реализиране.